Здравейте, аз съм Истилияна и в този влог ще ви взема с мен на фестивал за народни танци в град Хасково. В момента часът е 1 без 15 сутринта. Както виждате, навсякъде е тъмно. Светлината ми е ужасна, много се извинявам, но натоварила съм се. Тук ми е носията, която допреди малко гладих. В торбата имам обувки за танцуване. Имам дамска чанта, раница с дрехи. Не знам защо не тръгнах с малък куфър, наистина. Буквално в момента, като се товарих в колата, установих, че всъщност аз можех да пътувам с малък куфър, но трябваше някой да помисли малко разумно. Та така, ще ви взема с нас. Автобуса тръгва от Козлодуй. Аз в момента съм на площада в село Гложене, защото на мен тук ми беше по-близо. И ще пътуваме през нощта. Както ви казах, навън има звезди. Не знам дали можете да ги видите, но е много вълнуващо. Сега чакам автобуса да дойде да ни вземе. Чакам и другите момичета. Тук ще мина една патрулка покрай мен. И ме погледнаха така доста многозначително. Но момчетата решиха да продължат. Все пак. Чакам другите момичета, които ще танцуват с нас, да дойдат всеки момент и заедно да се качим в автобуса и ще ви снимам цялото приключение. Ами вече не съм сама. Групата започна да се събира. Момичета, готови ли сте? Предстоящо пътуване. Чакайте, че има тук някакви предизборни плакати, които се надявам да не снимам, защото не искам тези хора да трупат. Ние сме луди. Да, от всякъде. Така, сега чакаме другите да дойдат и се надявам те също да не са срамежливи. Ще ги снимам и тях, ако се съгласят. Тези момичета леко са се натоварили. Малко. Господата от КАТ да не минават. Ще ги помоля. Момичета, вълнувате ли се? Много. Ще танцуваме ли? Много. Така. Истилян ще се притеснява, защото мисля, ще обърка танца, но това никой не трябва да го разбира. Никой. Така, ето, групата става все по-голяма и според мен ще бъде много яко. Ето, другите хора са постъпили по-разумно от мен и са тръгнали с куфър. Аз не знам защо не си взех куфъра, наистина много съжалявам. И затова сега ще мъкна турби, нали така? Я ще мъкна. Как не? Тук вече, гледайте какво става. Хората се притесняват. Ама как да не сме готови? Ние ако не сме... Ама какво се притесняваш? Сценична треска? Да. Не. Значи, ако някой обърка и ако някой падне, това ще съм аз. Не, аз не съм пътувала толкова часове с автобуса от детинството си може. Ами виж, това те връща към детството, това е хубаво. Която не може да бъде превъзможно. Турбички, аз ще се повръщаме. Не. Няма да повръщаме. Аз предлагам да не повръщаме. Толкова час. Ами заповядай. Кажи здравей. Така ли? О, благодаря. Ами ето сега ще бъдеш. После се гледам. Да. Поздрави хората. Поздрави моите 660 абоната, на които много благодаря, че ме следват и ме гледат. Тук пак предизборни. Значи, тия хора трябва да им забранят със закон да лепат предизборните плакати. Навсякъде се сипват ми блога. Гледахте много Истилияна. И вече сме в автобуса. Добър вечер. Здравейте, момичета. Вълнувате ли се? Да. Притеснение. И на мен ми се спи, аз много се надявам да спя. Няма да се спи, нали? Няма да се спи, видяло се. Така, потегляме. И след 15 минути аз ще снимам да видиш как спиш. Добре, ще ползваме кадрите, авторските права ще бъдат запазени. Почва да се карат вече. Така, натоварихме багажа, сложихме носиите долу и сега трябва да тръгнем. Чао за сега, после ще се включим отново. Ние спряхме за първа почивка, че е 3 и нещо. Да не повярвате, успях да спя. Беше яко. Сънчо, айде ставай вече. Ти виж как си се опънал.
Много си сладък. Добро утро, часът е 7. Ние вече сме почти в Хасково. Сега мен трябва да ми сплетат косата, защото аз не мога да си плета сама нормална рибена кост. Мога само по обратния вариант. И се чувствам като принцеса малко. Тук вижте какво става отзад. Значи, седнах отзад при най-младата част от автобуса, защото вашия travel гуру се чувства на 15. И смятам, че попаднах в точната компания. Нали Симонка? Симонка вече е сплетена. Ей, много красиво. Не знам дали видяхте. Там минахме покрай една рекичка. Имаше мъгла, цъфнали дръвчета. Романтика. Много ми се спи. Страшно много ми се спи. Мисля, че поспах около 2 часа. И се надявам да не си объркам краката. Бях правила, обаче да се гримирам права на паркинг не бях. Но за всичко си има първи път. Вече почва да идват всички хора. Трябва след малко да отидем в залата, да се преоблечем и да танцуваме. Включваме се отново в намален състав, другите все още се обличат, а ние сме готови. Ние сме готови, ние сме първите най-бързи. Да, много бързо се облякахме. Отидохме, намерихме съблекалня набързо и сега чакаме да започне фестивала, за да отидем да танцуваме. Да. И ще включа кадри и от самия танц. Да. Стискайте палци да не падна. Няма да паднеш, ние си сложим такова леко пласт, ще се оправим. Да. Искам да познаете вашият travel гуру, дали не избяга. Ето е моята приятелка тук в бягството. Дойдохме да се снимаме с паметника, но няма да имаме време сега да се качим. Надявам се после по някое време да ни остане малко свободна, някоя свободна минутка, за да се качим догоре, да видим целия град. Защото иначе хореограф по танците не убие, ако го направим сега. Да, както ви казах, ние избягаме, мисля, че е време да се връщаме, защото фестивалът започва всеки момент. Но ние като едни типични кифли от Козлодуй сме за снимките. Така, хайде до после. Дошли сме днес тук да се забавляваме. Искам на сцената. Настроение, усмивки, викане, където си вика. Внимавайте много с вариациите. Ади съм опратил музиката преди 2-3 дена, вече мисля, че е науча на Изус. Аз ще гледам да намеря начин. Нали? Леко. Ето ги, моите момичета. Отзад имахме лек инцидент с Симонка и с капачката и да, надявам се всичко да е наред. Отиваме да си направим общи снимки и в момента тече шествие, което ние пропуснахме, защото закъсняхме с автобуса. Стилянчето пак не си е направила нещата като хората. Оправят си прическата в последния момент. Разбира се, слънцето блести. Както се досещате, вашия travel гуру отново избяга от групата. Понеже днес е Благовещение, реших да дойда до църквата да запаля свещичка за здраве и да използвам да се разходя малко. Вече ме издирват, така че предполагам, че е време да танцувам и трябва да се връщам. Танцова школа Цветков, град Козлодуй, с ръководител Александър Цветков. Танцов клуб Огоста, село Гложене, с ръководител Александър Цветков. И танцов клуб Хибритлии, град Мизия, с ръководител Александър Цветков. Включвам се отново. Този път не бързам. Дойдох до паметника. Много е красив. На мен много ми харесва. Сега ще продължа нагоре към камбанарията, за да разгледам и нея. Взех си печат отвътре, защото не знам дали съм ви казвала, но събирам 100 печата. И времето е много хубаво. Много съм щастлива, че оцелих толкова хубаво време.
Танца беше много хубав. Аз не сбърках нито един път и съм много горда със себе си. И много се радвам, че дойдох, защото до последно се колебаех дали ще успея да го направя, но не съжалявам. Продължаваме с вид и стълбища. Това е като леко продължение на влога от Германия и стилянчите витите стълби. Но този път поне няма вятър. Много е якичко. Смятам, че в предишен живот съм била принцеса и съм живяла в кула с много вити стълби, защото всеки път много се вълнувам, като видя нещо подобно. Не знам дали виждате. Това е камбанарията. Ще се кача догоре. Качих се до върха. Ето тук отзад се вижда парка. Там има тенис кортове, Хасково. За хората, които ме познават, знаят каква е препратката. Да, но това, което ми направи впечатление е, че камбаните не са с въже, и нали да дърпаш въжето да биеш камбаната, а са направени с електричество по някакъв начин. Аз нищо не разбирам от това, така че няма да го коментирам. И ще ви обърна камерата да се насладите на тенис кортовете, защото са доста красиви. И много е хубаво, пролетно, навсякъде са цъфнали дръвчета, уха е на пролет. Тук двама младежи влюбени явно са си написали инициалите. Дано да се обичат. Вечерта дойде и ние отиваме на банкет. Аз съм с рокля, която съм си я шила аз преди време. После мога да ви покажа аутфита и ще се забавляваме. Вече сме в ресторанта, защото, както ви казах, имаме банкет след самия фестивал. Ето ги тук моите момичета. След малко ще започнем с танците. Това е моят личен асистент, моя шофьор, моето спасение на този фестивал, моят гуру. За житейски въпроси и за всичко останало мога да ви дам контакти и така. Ами за сега толкова, после ще видим какви кадри ще включа и така. Фонът вече тече с пълна сила. Много е яко. Включване. И аз сега обясни на хората какво направихме ние току-що. Имаме 10 минути до автобуса, а отидохме до Kaufland. Нека само да сверим часа, защото мисля с 6 минути. Добре. И не знаем дали ще стигнем и с какво ще прибереме после. Значи да, може да се наложи да търсим превоз от Хасково до Козлодуй. Но според мен ще се оправим. Ще намери някой да ни закара. Но аз постя отново и съм много гладна и дойдохме да търсим храна. Защото аз огладнях точно преди да тръгнем. И какво да ви кажа, живот на ръба.
Настроението е топ. Потегляме. Момичета. Много е яко. Имаме подаръци. Айче, Иза и Стиляна! Имаме подаръци от организаторите на Хайдушка Супра. Да, точно така. Това име не го запомних. И момичетата са решили, че им се ходи на сватба. И на мен ми се ходи. Аз ще шия роклите. Значи, слушай, ще намерим връзки, друг ще шия роклите. Не, намерете Гришо. Така, всичките. Шофьорът на нашия автобус е много готин. Спря автобуса да се хване да танцува хоро с част от момичетата, които играеха. И след това започна да пее. Мисля, че вече и той ще бъде в нашата група по танци. Автобусът току-що ни стовари. Айде стигнията! И сега си тръгваме. Госпожа Тончева трябва да ме закара до вкъщи, защото аз съм без кола. Беше много яко. Надявам се скоро пак да отидем някъде на фестивал и да танцуваме. Чао от мен и до нови срещи!